Живея край реката, където мидите са в изобилие. От тях изработвам украшения, които нося или разменям за други неща. Еха, какви красиви миди намерих! Сега ще ви покажа и моя дом. Там прекарвам голяма част от деня си, изработвайки керамични следови украшения. Първо ще ми трябва инструмент. Имам остър камък и здрава пръчка. Ще ги завържа заедно здраво. Ето така. Готово е. А сега да извадим мидите. Крехки са. Не искам да ги щупя, затова пробивам внимателно дупките. След като са готови, ще ги нанижем. Започвам от малката, в средата поставям голямата мида и накрая завършвам отново с мъничка. Ето, готово е! Вече и ти знаеш как да си направиш. Чао и до нови срещи!